Скъпи приятели, миналата седмица чухме позицията на ядрения физик Георги Котев в нашумелия ни репортаж за схемите около АЕЦ Козлодуй. След като видяхме и позицията на изпълнителен директор на електроцентралата Валентин Николов, потърсихме мнението и на енергийният експерт Стефан Камизов. Вижте какво каза той. Господин Гамизов, как ще коментирате интервюто на ядрения физик Георги Котев, което излъчихме миналата седмица в предаването Господари на ефира? Доста е близко до истината, но не е точно това, което разказвам. Това, което разказва е една съвсем вярна далавера, която е започнала 2006 година. В най-така мътните години на кражбите в България, когато в АЕЦ Козлодуй се крадеше от абсолютно всичко и те решиха да доставят 10 касети ядрено гориво за блокове, които никога няма да работят и вече са спрени и изведени от експлоатация. Това е само да налеете бензин в кола, която отива за рециклиране. Купили са ги, доколкото знам, тези касети за някъде около 1 200 хиляди лева. След което сегашният заместник директор на АЕЦ Козлодуй и тогавашен директор на АЕЦ Козлодуй, мисля около 2 седмици преди да го уволнят миналата година, ги продава за 35 хиляди евро или за 70 хиляди лева. Така че смятайте, 10 касети, бая пари всъщност. Може би някъде към 10 на милиона. Да, дума за Александър Николов, така. Аз него не мога да го сбъркам никога. Нали? Той е много известен такъв герой на ядреното дело в България. Голяма борба. Нали? Опитват се да го уволнят вече една година. В общи линии е с закрилници, като от филма Батман. А кой го закриля според вас? Въпросът е кой не го закриля, защото въпросният човек прекарваше повече време в София, отколкото на работното си място. След протестите в последните дни се заговори, че енергийната мафия в България действително е доста могъща. Разбира се, че има енергийна мафия в България. Те са истинско братство на кражбите. Няма такава държава по света. Няма държава. Кой стои в основата на тази мафия? Кой е главата на Октопола? Според Wikileaks, 3 души са ръководителите на енергийната мафия в България. Това са господин Богомил Манчев, господин Румен Овчаров и господин Красимир Георгиев. От правителството обявиха, че цената на тока ще е поевтине. Това възможно ли е според вас? Разбира се, че е възможно. Друг е въпросът, че няма да се случи. В сметките за електричество на хората в България в момента има някъде между 30 и 40%, които просто не трябва да се плащат. За какво са тези 30-40%, които биха могли да бъдат спестени? Корупция, злоупотреби, фалшиви инвестиции, измами. Тоест схемата, за която господин Котев разказа, реално е един от факторите, които влияят върху поскъпването на тока. Така ли се оказва? Един от малките емблематични фактори, които влияят на цената на електричеството. Тази схема, която сте видели при господин Котев, всъщност е стандартна схема за дребно крадене в енергетиката. Подчертавам, за дребно крадене в енергетиката. Тоест за джобни пари на определени хора. Да, джобни пари да си подарят на жената пръстенче, колкото от филма на Кървав диамант. Това не се шугува, между другото. Един от босовете на енергийната мафия, жена му се разхожда точно с пръстен, който човек, като го погледне във филма Кървав диамант, се измерим с него. Друго твърдение на господин Котев е, че търговците на енергия получават по-евтин ток, отколкото редовите абонати. Как бихте коментирали това нещо? 100% истина. Ако решите да си откраднете нещо в енергетиката на едро, строите си една безумно скъпа централа, отивате в държавния регулатор, той дава една безумно скъпа цена за енергията за изкупуване, нещастните клетници на улицата започват да я плащат. След това тази централа избива от енергийната система още мегавати ефтини и търговците почват да ги търгуват. Задължително на българите се продава 100% от скъпо произведената енергия в България. Това е абсолютно вярно. Трябва да се прекратят измами в енергетиката, които са някъде за около 7 милиарда евро, които съществуват в момента, ще се плащат още около 10 на години.
И второто нещо, което трябва да се въведе истинска регулация в енергийния сектор, каквато не съществува, защото повечето хора не знаят, че всъщност регулирания пазар за гражданите е една много сложна математическа формула, в която трябва да влизат разни неща, например като коефициенти, които показват покупателната способност на населението. В България тия коефициенти даже не се включват в формулата. Случва ли се, примерно, в други страни по света да има такива протести точно заради цените на електричество? Не съм чувал за такова нещо. Казвам ви съвсем откровено, но и в нито една държава по света няма енергийна мафия. Това е сега от нас за господар на ефира Влади Василев. Хартията, когато очерта господин Гамизов, звучи страшно.